Hello, this is Tanria and you're watching Fraktura. Как е по-добре за теб? Да бъдеш част от група или да бъдеш самостоятелен артист? Тези две неща са несравними. Това е така, защото те са безкрайно различни. Ако точно сега трябва да отговоря честно, смятам, че като соло изпълнител ми е по-добре. Има си много положителни страни. Естествено, около мен има много професионалисти и аз се чувствам щастлива от този факт. Как изглежда Тарья Турунен, когато не е по светлините на прожекторите? Там съм едно момиче, което не си слага абсолютно никакъв грим. Обичам да тичам и да готвя. Харесвам да се събирам с приятна компания и да пием червено вино. Обичам приятелите си и да се наслаждавам на живота. Музиката е основна част от ежедневието ми и аз постоянно се занимавам с нея. Извън нея, аз съм едно съвсем обикновено момиче. Имаш ли конкретна мисъл, която си повтаряш често? Че трябва да съм здраво стъпила на земята. Смятам, че човек трябва да бъде скромен и музиката ми помага да го правя. Старая се да не се мисля за звезда и да почна да летя наоколо. Истината е, че аз работя много всеки ден, за да постигна мечтите си. Те са съвсем малки и постижими, а не някакви гигантски. Вътрешно се чувствам удовлетворена, че нещата ми вървят в правилната посока. Правя неща, които идват от сърцето ми. Коя черта на характера ти смяташ за най-големият си недостатък? Това, че съм ужасно мързелива. От една страна съм перфекционист, който дава всичко от себе си, но от друга, когато дойде време да се действа, ставам една такава... Май няма да се справя. Това е някаква липса на увереност, си мисля. На моменти това много ме разочарова. Какво не би направила дори за много пари? Не бих си продала душата на дявола. В моя случай това значи да спя за пари с някой. Ти би могъл да ми кажеш какво да правя с живота си, но аз се водя от вътрешния си компас. Знам какво искам и никой не може да го усети по-добре от мен самата. Чувствам нещата със сърцето си и тук в главата си. Истината е, че има доста хора, които се опитват да ме отклонят от посоката. Това обаче няма как да стане. Целите пред всеки изпълнител се променят непрекъснато. Каква е твоята цел, която ти е постоянно в главата? Искам да пея колкото се може по-дълго. Изключително важно за мен е да се грижа за здравето си. Всички ние остаряваме и неминуемо идва момент, в който започваш да се замисляш върху разни неща. При всички положения искам да пея възможно най-дълго. Има толкова много предизвикателства в живота и ми харесва, когато се появяват. Направо нямам търпение буквално да скоча в някое ново предизвикателство. Това са целите, които преследвам. Убедена съм, че ще бъда наоколо още дълго и ще има да ме слушате още доста време. Надявам се, де. Вероятно, както повечето певци, и ти си забравяш текстовете понякога. Какво правиш, когато това стане? На мен ми се случва на всеки концерт. Признавам си, че често се случва. За съжаление. Мразя го това. И какво правиш, като си забравиш текста? Ами никога не оставам безмълвна. Забавното е, че има хора от екипа ми, дори и такива от групата, които не предполагат какви ги върша, като си забравя текста. Имах случай, в който изпях цяла песен с измислен текст на момента. Дори и припева. Никой не разбра какви ги свърших тогава. Това не ме кара да се чувствам щастлива, но се случва понякога. Кое е последното забавно нещо, което прочете за себе си и успя да те разсмее? Преди няколко дни отново чух, че съм бременна. Да, корема ми е издут, но поради други причини. Там няма бебе, поне за сега. Точно преди няколко дни отново тръгна новината, че съм бременна. Има много неверни неща за мен в пресата и интернет, но за щастие няма наистина гадни. Омръзна ли ти журналистите и феновете постоянно да те питат за миналото ти с Nightwish?
Не ме дразнят тези въпроси. Смятам, че е нормално. Това е част от моето минало и е естествено хората да ме помнят от годините ми с Nightwish. Все пак това е голям период от време, защото 9 години си е сериозно нещо. Онзи период е много важен за развитието на кариерата ми, така че е нормално да продължават да ме питат. It's really real. No, it's the first time ever something like this is happening. And it makes me really wonder. You know, I was born in a very, very tiny, tiny village. So these kind of things make me really wonder how life is sometimes really appreciating. It's unbelievable.